Здравейте, приятели! Номиниран съм от Национално сдружение Младежки глас в инициатива на Министерството на младежта и спорта за доброволец на годината. За мен доброволчеството е кауза, за мен доброволчеството е начин на живот. Добротата е мисия за цял живот. Ако желаете да ме подкрепите, моля харесайте снимката в линка под видеоклипчето. Благодаря ви!